стариката е ранобудна. Всички в нея къща са такива. Затова и господи ми наспорил. Абе, у нас ставаме рано, но като няма за какво да се замениш, ние рано не мога. Тате стане още в тъмно, повърти се из къщата и да те висне пред някой мот на порта, Белкин го викнат на работа. Добро утро, момчета! Добро утро, дедовете! Наспахте ли са? Иди, вратците ми ви дадоха мир. Да, наспахме се. Еле той както беше капнал. От тук на ратно е. А, не, рата е като нас. А, че много е стар за ратено. Сама душа, добре, и не говоря си по-насилно решил. Умрела му бабичката. А дъщеря му се загубила из града. Айде, бе. Той ги рада купил двора му и двете намирици и го прибрал да му работи за един на хлеб. Много пари, ама, за рити. А, какво сте разбрата ли бе? Добро утро! Ничо, я си ми хляб, че си на колата. Ей, много хляб бе стрино, божелец! Ами, колко бърла ще си дадат днеска при мен, че то тия задорки са като лами, не можеш ги засити. Отях ядените и песници ми повече от работата, ама няма как, не стигат от къщи ръце за голямата нива. Ами, този бре, Минчо, този дълбоценец, той дали ще го бива за работа или само ще ни се печка из краката, а? А, ще жене. Ще жене стрино, божелец. Той го знае. Той такъв, който не е имал свое, той и на чуждото ми трепери. Ха! Защо велите котлима, че да не е Гергьовдин курбан да носиш?